Здравейте, аз съм Шерох Хекс и както виждате днес играме Hide and Shriek. Опасната игра, която предния път не ни му плаши кой знае колко, но да видим днес какво ще направим. И така, най-накрая започнахме доста време от не да открием игра. Освен това искам да ви кажа, че горе-долу научих руните. Често казано, те са адски много, тъй че не мога да бъда винаги сигурен какво ще използвам, но все пак ще чета за какво се отнася съответната руна. Абе, то си имало някакви такива. Искам... Не знам дали... Реално това е добре. Red Orbs. Започваме. Ready? Set? Go! Шкафове, шкафове. О, това е трап. А не, това разкрива трапове. Син орб, син орб, то не ни трябва на нас. О, два червени орба. Еба сякото. Така, сега ще се изпомпаме ново. Плюс 10 000. Да вземем това. Така, още един червен орб. Ват? Даме ми се премести това. Премести ми се ултара. Това е проблем. Къде отиде? Добре, сега не знам къде ми ултара. Той отиде в някоя друга стая. Добре, паднах на капан. Ау, не! Фак. Ебаваш ли ме? Ебаваш ли ме? Пак ли в това измерение попаднах, бе? Ах, фак. Това е най-шибания капан ever. Изяде ми точките. Той пич знае какво прави. Той пич сериозно знае какво прави. Аз все още не мога да си намеря удара. Това е проблем. Така, да разкрием капани. Нямаме. Ти ебаваш ли ме? Ти ебаваш ли ме? Попаднах два пъти на един и същи капан. Ай, то пич знае да унищожава хората. Аз не знам да изляза от това измерение. Мале, мале, то е 28 000 точки. Синя ултар. Къде си бе миризма такава? Ела да те думна, че ми писна от теб. Аз не знам къде ми ултара, бе. Ееее, стига бе! Хора, а той колко капана има? Ай! Той е нечовешко вече. 40 000 коинс. Червения ултар, ето го най-накрая, добре. Взехме го и ние червения. Така, сега ще вземем малко точки. Най-накрая да вземем малко точки. Аз не съм се възползвал от руните до сега, което е много зле. Защото реално трябва да го правя. Terrifying surprise. Така, сложихме капан тук. Това е ракета, която реално би трябвало да ни помогне. Изстреляхме. Не оцелихме. Така. Мога да се тъпвам капани колкото си искам. Да сложим и ние един тук, да се надяваме, че то пич се хване. Тоест 50 000 коинс. Той е като гледаме доста напред. Само да кажа, че това чудовище не се отключва след 2 минути игра. А именно това нещо изисква доста игра, така че разбирам защо той пич в момента ме съсипва.
така. Аз ултара си трикт. Браво бе! И аз го спупах веднъж. Браво на мен. Ултарче. Ние сме на едно и също място с ултарите, фак. Това е много гадно. Това не трябва да ме сплаши два пъти подред. А ме сплаши, Не, никак забавно. Синорп. Добре де! Мени аз го използвах! Това пиче много гаден. Това пиче много гаден. Не искам да попадам на толкова добри играчи. Аз съм все още в самото начало на играта и... Мале, мале. Той ме съсипа! Той днес ме съсипа. 1 милиард капани, 1 милиард чудеса. Червен орб. Аз единствено разчитам на орбите, които едва намирам. Тук сега ще има капан сигурно. Да. Бях сигурен, че ще има капан. Щом видях, че вратата е затворена, просто няма какво да е. Така. Края. 24 000 мист. Няма нищо. Отара ми изчезна току-що. Да ревюнем, ако имаме капани. Не. Малко спринче. Орп. Знаете ли какво с този спринт обаче? Уу, блехала, най-накрая ние го използвахме. Сериозно ли? Аз сам се вкарам в капана си! Или... Оле боже, това е толкова тъп, ако само се вкарваш в капана си. Аааа, за бога! Ле-ле-ле-ле, разбиха ме. Хора, на пух и прах съм. Не съм очаквал, че може да е толкова трудно и че има толкова сериозни играчи. Никто си, че има и ретарди като мен. Аз дори картата не мога да науча на изуст. И се чудя къде ми отара. Не! Не! Бягай от мен! Бягай! Бягай! Хора, настигаме! Аааа! Погълна ме! Аз съм любител на The Outworld просто. Hello back! I'm back, I'm back, браво. Често казвам, само веднъж успяхме да се изплашим. Което е странно. Мислих, че ще успеем повече пъти. Мист.
Къде му са ти от топчици, бе? Синорп, червен ми трябва, червен. Нямам трапове. Но няма и орбове. Защо само сини орбове намирам? Не ми е ясно. Ох, тук има някакъв ужасяващ трап, който обаче не мога да атаковам. Тук поставих този. О, боже, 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 ще загубя! Край си губих. Хей ми! Пичове, днеска не ни беше ден. Той направо ме размаза. Нямам думи. Категорично победи. Но както видяхте, неговият герой беше доста по-такъв по-скери от моя. А искам да отидем в менюто на играта само да заради, за да ви покажа. И хепи, не иска да екте, табе не е така. Customization, да видите аз с какво разполагам. Аз разполагам с ето това и в момента мога да сложа ето това или ето това. Но мисля, че така съм най-спуки. Имаме и такива очи, имаме и такива, но това ма е по-якото. Така че просто може да видите и тук имаме още локнати. Той беше с не знам си кой, имаме дамаск. Като на дамаск мога да избираме някакви различни. Тук има някои, които са локнати все още. Вижте, вижте колко много има, аз съм едва на първото, дето е такова по-спуки. Това пич направо ми даде да разберат. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви харесало. Ако е така, искате да гледате още геймплей на тази игра, харесайте този клип, оставете при коментар и се абонирайте за моя канал, за да не си видите всеки ден. Бори, чак с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!